Привет ви, пичове! Днес бях заед с преинсталация, апдейт на драйвери и прочие хубави работи. И като че ли за момента нещата се държат. Бих казал. Не би трябвало, да имаме лаузи FPS issues. За момента е мазньоч, който се държи на над 50 FPS-а в повечето време, освен при резки движения. И това трябва да бъде подложено на тест, както си мой реда. Затова... Да... Затова се пускаме в доброто старо Q. Излетаме с грифона. И... разглеждаме Сандеринга. Красота. Даже ще се върнем, за да си оставим всичките квестове, които имаме и сме взели. И продължаваме да наблюдаваме дали няма да тръгне да пара под 20. Това са вече хубави FPS тук. Това ме радва. Вече не изглежда като пикня. God damn, we're good! Еми, ще видим как се задържат работите. Трябваше да си възстановя TSM-а, за да може actually да работи. Защото иначе... не е хава. И нещо ме жегна, честно казвам. Това, тук, красивото, се оказа, че е за прист. Много се разочаровах. Надявах се... защото не го бях прочел. Нали? Did you find those details? You should be careful of who they gamble with. Добре. See you around. Добре. Next. Hey! You have a great day now. Вярвам, тата пагномка ще измисли нещо. Shit.
Какво? Щупил му мачтата. Crucial Conflict 9.3. Привет ти, добре дошъл. Не знам, що не ми е изкарало съобщението на телефона си, го видях току-що, че си ми писал. Чакай да релоудна тая глупост. Добре. Квестовете в Stranglethorn ще почекат явно. Чакаме танка да приеме. И това ще е теста. Дали ще задържи над 50 FPS-а или е химера. Явно. Явно ще правим теста. Така, за момента 100 FPS-а нова зона. Красота, уидност. Тъй. За момента. Добре. Държим колко? 82 до 100. Медец. То, какво се въобразява тук? Добре, още никой не е умрял. And obviously we stood some shit. Което ми напомня, че трябва да редуцирам звука на това, за да не вади ушите на абсолютно всеки.
Добре. My calculations did not и less soft one. Okay, quest discovered. The one magnet has been taken in the wrong hands. Къде? Ще го вземем този квест също така, нямаш проблеми. Добре, тя няма ги плуваме, а бе следващо. Щом хората се дърпат от тях? Nope. Така. Okay. Is technology to create mana cells. Така. Добре. За да не акумулираме гнева на групата, ще си правим warhunting след като се изпълни actual квеста. Тя казаха не. Айде. Thank you.
Вот. А ключ откъде? Добре. Така. If my division is correct, you should be quite dead. Contingency. You hear a faint unlocking sound. And някой за the stoppable force. Blinding Fury. Although it does not seem to emit light, it is still blinding. What? Ха? Ти сайбаш. One more task yet. No, check it. Don't value your life. What? Ступила съм и петалева. Thank you.
Клането на... на конструкция. We are on a strict timetable. You will not interfere. Oh, shit. Time to supplement my workforce. И карта. Darkmoon карта.
hope yet remains. Oh, fuck yeah. Айде, вън от инстанс групата. Ей, не проверих. Дали това е регулър? Нещо, ще прем, че е регулър. Accepted against them. Okay. See you later. Can I help you? Quantity over quality is the goal here. Добре. Чек. King's honor, friend. Чек. Трябваме един диджинг тук. Go with honor, friend. Да освободим място. Looking for something specific? Okay. Това не съм сигурен дали съм си го купил в интерес на истината. Exams a sick switch. I got what you need. Glad I could help. Ah, potential customer. Keep it real. Look, Miss Silva. Пета. Фреймрейта е above 90. О, да. I kinda like it. Така, сега. Хо-хо-хо. Някой е купувал. Добре. Обвисли, имаме дребен проблем тук. Yeah, what do you want? Освободихме ли достатъчно? Certainly hope so. Така. Подрънкващото злато влезна добре.
Някой си е купил едно стръкче Бриаторн за 41 голд ли? Вау, чънка в бор мита, това са продаде ли? Хо-хо-хо-хо! Така, добре. I'm actually impressed. Добре, disenchant. И почваме да минаваме през каквото имаме. Това няма ни трябва. Следващото кое е? Остав също няма ни трябва. Тая корона. Soulbound е за fucking priest майна. Обаче виж, Void кристали влизат добре. Това също няма ми трябва. Крушал не съм пробвал да фарма. Ако трябва да съм честен, не съм влезал в панера, просто защото в момента си минавам целия Old World контент. А, за корабя ли, бе? Може да пробвам, но пък фишинга ми е слаб. Фишинга ми е леща. Не съм го левелвал толкова. Само обзема скуката. Добре, това е апгрейд. Следователно това бива дисенчантнато. Това си го запазвам. Колка няма да го пазим. Е, тия води ще ги продам на някой вендор, за да не се пречкат. И какво всичко останало остана балета. И тук две рецепти, които съм пропуснал да ги оставя в банката. Момент. Има някакви готови храни ли, бе, които също заемат слотове. Досадно. Тяло една свързани с петовете и тя ги оставям в банката. Не мисля, че има нещо друго, което мога да оставя. Правим един сорт за всеки случай. Бойт кристалите се продаваха на по-нормална цена, право ги пускаха на... Чакай, бе! Аз не съм се добавил операциите в TSM-а. Май. Така, един стак по един айтен, 10... 100... 200 съм посложил. Аз да го бях сложил от запад и го изтрех, защото съм глупак. 5.50. Значи може. А то Netherweave. Как се изкушавам да го продам и как не трябва, защото след това ще псувам като ми трябва. След като си левел на тейлоринга. Really?
Сега на това ще му стане лошо, като тръгне да джорка хато. Другия вариант е да го бутам едно по едно, ако нещо тръгне да се въобразява. А то е тръгнало да се въобразява. Добре. Първо пробваме с универсалния solution. Reward. Always effective. Така, да видим. Ама нещо не се харесват с... Дали с бройката предмети, дали с нещо друго, е, бъли му май. Както и да е. В такъв случай... What? А, така със Shift. Добре. Историческа цена... Колко опциона има пуснати за това, бе? Няма опциони. Еми ще видим, в най-лошия случай няма да се продаде това. Тук явно има един аукцион и минималният buyout тук е бил 4K. Не знам. Дем Трансмокс. Бендеджи някой търси ли? Но няма някакви ентусиасти. Ей, много съм зле, бе. Аз имам 11 квота тук. Трябва ги на крафта. Може и да ги пусна два. Два по два. Вау. Shit happens. Вау, 9 страници с...
Прощайте за изчезването. Трябваше да се свърши малко работа. Той луклот определено няма да се продава по такъв начин. Mage Weave няма ни трябва. С него си приключихме нещата. Това го продавам на болтове. Въобще не ми трябва. Дали се намери някой ентусиаст точно за това, но... Чакай, аз установих един пропуск. Май. На операциите. Advanced Aquana Item. Posting. Е, не ми трябва... Не съм объркал нещо, не. User entered your channel. О, юзър. Кой юзър се присъедини? Аз просто Шарлока. Минавам да проверя дали има някой. Аха. Ма така и така има. Тя е salad.com. Добре, отървахме се от тоя бълвоч. Insert into nearest energy receptacle. Oh, well. User entered your channel. String. What can I help you with? Training water. Глупости. Шадоле, да не си мятнал микрофона. Да. Оправих проблема. Вече не ми дропи кадри. Пак се варира, ама не пара постоянно надолу. Сега в момента в Bulky Bay съм в водата, 65 кадра съм. Ама като са... Аз това ти казах, че на мен също ми варира много. Но не танква чак толкова много и като си на такива по-аляк места се дига. И съм сега в момента на 86 пред тахиято. Преинсталирах я направо цялата. Дигнах абсолютно всички сетинги на макс. Е, даже направо се изправя тук в Stranglethorn да се огледа джунглата. Нали, като правя някакви такива дебилни въртенета, пада до 45, ама сега гледаш врата са и 98 майна. И тук примерно като гледам от толкова отгоре съм 46 FPS. С максимална... Да, това е... Преинсталирах това е нормално, като и в началото на август FGA са пуснали нови драйвери за NVIDIA. Тъй, че може и от NVIDIA да е било. Че евентуално може да видя и аз да не трябва да сложа нещо. Но да. Сега си притима, че не са същите проблеми, които ги имаме всички останали, които са... Които са expected. Не толкова проблеми, колкото... Да, не толкова проблеми, колкото нюсънс. Това новото тъс е мали, бе. Я, ей, много са го бърнали, да. Да. Above Max Expires. Еми като е Above Max Expires. Time is money, friend. Това влиза в гилд банките.
Бърнали са. Няма лошо. Бърнали са го, да. Малко. Вече не е толкова отвратително грозно. Като двойката имам предвид. Тройката беше окей-иш. Тройката беше добре, но... Да. Само дето не ме радваха някои други война. Че сега, че тук има сега, като беше. PayPal ми процеснаха рефънда, хепи съм. А, така. Еди профессорта. Трябва да си го направя да ми дай линч. Всъщност дали ми линч, я да ви дам. Warning ticket still open, това какво условие ти го вари това word? Ако тикет, който е в моето queue е open над 10 минути. На 11-та започва да го спави през цялото време. Което ако имаш някой, който си го оставя да почака, е малко нюзанс. Е, да бе, но нали се ще аз този бот го ползвам само като съм в regular queue, защото той е създаден да менажира в кавички казвам нещата като си в regular queue. Аз като съм в HMQ, изобщо не ми пука нали тикета си лопа след 11-та минута. Даже принципа се старая да е. Е, ме, няма лошо. Е, мога и този момент. Абе, геопак типа за какво му биш, бе? Аз точно това гледам, я геопак типа за какво се биш, бе? Сега ще се бие сам, какво? First bite takes 1.8, няма проблеми. Разправя ли съм ти за вратата и за къде е cancel бутона? Те, бе, биля ли те? Какво вървеше толкова добре в началото? Значи сега е зле да е 3-3 нещо. В смисъл ще ги оправим. Първите 4 часа съм се занимавал само с трансфери, брат. Червени и не само. Втората смяна ми харесва. Написах един роман на Лео, в който се обяснявахме в любов. Ааа. Чакай една минута да го мютна това.
сме умрели. Нали? Чакай, че се опитвам. Пипсо, би лайк. Да си заредат цигарата ми с спокаяното флаконче и се улях малко. Защо лагаш така? Лага ли? Не чува се микрофона, все едно става лагфест. Чакай. Disconnected. А сега? Сега добре. Еми, тъса. Тъса сет пръц. Сега до 10.30 ли се насмена или до 12? До 11. Демек до 10.30. Да, 10.30. Ако има нещо, оставам до 11, защото офишали се води до 11. Да. След това, хаштаг чошката животно. I don't fucking care. Ама еди, какво си? Не мога. Единственото хубаво от това, което пък кефи, нали, че се интересува някой за това е, че може би ще имаш аз едно нещо, което оба дрази да го оправят, ако се повдигне по въпрос, нали? Като въпрос. Добре. Което се надявам да се повдигне, защото ще е fucking ridiculous. За мен е fucking ridiculous, не? Предполагам, че омбашията и компания имат много по-добри... по-добро разбиране от мен по тия въпроси, ама сега се винаги, пак. Винаги. A shadow can try. Да. A shadow can try. До умол се отправят, ама... по много въпроси беше отсвирен и му казаха, както вика пухито, чорката... Кой е това? Чорката. Викам, аз също съм се пробвал за някои неща, ама 90% от случаите ефекта е лапа и чорката... Чорката вън отново. Ма какво да се прави? Съдба. Абе, Let's Encrypt, оправи ли са вече? Влизат ли циките за него? Ми днеска не. Днеска поне тия дет съм ги пуснал. Тия лесен клип си вървяха, окей. Fuck me, може да са го оправили. Мариан беше пускал 30 000 имейла по въпроса, така че май е оправен. Thank you.
Оф, нема. Трябва да се седа на задника някой път и да си пренапишем всичките темплети, ще минеш ми в майката на тях. Защото като го направя, ще има секс. Его е. Его е, Ванка. Все едно чакаше ти да се обадиш. Let's encrypt ли? Да, ева. Еко, ха? Що пиши това е търно, а? Where's your reading glasses, grandma? Да, него. До мен е хикса корета, ли сте ти на сертификат? Сега това, че твоето домен, че след това редиректва към друг домен, който всъщност няма SSL за него. Това е друг въпрос. Абсолютно. Днеска ще играе ролята на Зайка Бъни в това стрим. Тоест? Това вчера се чуваше като хрупах някакви лайна, а днеска не е така ли? Реших да не го повдигам на въпрос. Нее. What's up, Doc? I'm out of bullshit TODs, Mino. Watch, get her back. How are you? Up with you. Чи квестовете в Strangle Turner? Nothing impressive, to be honest. They are not made to be impressive. Е, тия в Eastern Playgrounds как бяха импресив, а? А, его е последния кавал. Well met. Къде?
са правили на задник? Да. Кой ти е тим лидера? Майка ти деда. Кажи има и ще кажа дали съм аз. Завършва с Девиво. Йеп. Вака! Влезай сака да му отговаряш на въпросите на момчето. Става ли да е не следващата, а последващата седмица? Няма значение кое е. Сега ще му пише, къде ти е тим лидера? Право. В отпуска. Кемион е лайте с VIP са нема. Аха. Е, поне знае кого да пита. Аз съм му казал. Ти имаш въпроси и тим лидера го няма. Първо питаш Шадоучето, а след това питаш някой от другите. Майкато да е жива и здрава. Бак, подава. Установил съм, че е ефективно. Майко, 80 FPS е каква красота. В сравнение с Sony Bullcrap от вчера. Критна. I'm happy. Що да спана, бе? Дедо да спанваш толкова бързо. Така ли започнахме да свечем? Да. Явно, щом задаваш въпроса. Някои неща обаче като тия дето писах са все още факт и все още са така. Я ги описах в моя репорт към The Service. Значи не съм толкова автостач.
надолу кото с къв дроп рейте, бе. И кой е кото? А, един от квестовете. А! Явно е с някакъв плачевен дроп рейт. Защото изклах всичко вече втори път. И още не е паднал. Нямаше ли тук някъде по-надолу един шимат пират, от който да може да се вземе там? Не бе, от, би трябвало от кой да е от тия тукшните михлюзи да може да се вземе. Не. Принципно ще трябва да поубиш така ей, малко по 10-20 педала. Еко. Айде, кравата сега се захваща със същото. ГЛХФ. Не се зафаща със същото. Кравата в момента седи и тъпсува и се чуди защо под дяволите си тука и му правиш неговите квестове, за да го пребаваш като си такъв левел. За да му е тъпо за това. Обясно. Ау. Ева тук е пиле. Ева лаком гъс такъв. Това в момента ми е отмъщението за всеки път, когато съм стигал до Странгълторна. И съм се отказвал. Защото съм бил къмпен като животно. Значи да не казвам голяма дума, ама за ся бачка. Точно такъв като го писах на тоя брат, изчака и само малко и проверявам и вече... Mm-hmm. Нюдото. Ей, Тейба, тия сервиси моли да бачка, бе. Чак, не мога повярвам. Кво искаш ти, бе, important documents? 3 часа чакаш да ти прочита тия документ, значи. Hey, try to send an email, аха. Така стана, значи. High probability of spam. Аха. doc1.pdf. Омага! Why you do this to me? Блад, сега ще окажа, че не си дал нищо май на нещата да страдам. Бъди знаята. А? Ще го застрелваш ли? О, да. And no one was surprised. And no one was fucking surprised. Redpaladin.com, брат, ако искаш. Комрънк ще тая тъпа сука, че ти бил ужасен стрима, виж колко добре се виждаме, ме. Сука, нищо не разбираш. Или не си го гледал като си бил на работа и заради това ти изглежда го гадно. Не, в Stormwind през нощта как очаква да изглежда? Те има смисъл.
Някои от тия по-новички, тия по-старите зони трябва да ги барнат на ново да ги рефрешнат, защото като отидеш примерно в някаква ТБЦ или Lich King зона и положението става дебилно. Нит моделите, нит нищо май да не е барано там. Give it time, ако не погребат играта, може и да поработят по нея. Ти от си те искат да я зазидат, да я изгорят направо, да, да я погребат само. Ако може дет се вика да направят да пънишмента в Лумин такъв върходещ, дай до води. А! Що не се нише? Не се ишу, но аз сел тук още. Че да видим това първо, кой искай па се. Кой работи от тука? Започва с Фарто и завършва на Вица. На един вид завърша. Е, не е познал нищо, който е работил тук. Хоснал е едно IP. Я да видим къде това IP си го видял, че ти е привлякло вниманието. Сега как да ни се развикам, бе, брат? Ми това IP го пише единствено, знаеш ли къде? Нали срещу сме логовете, къде ти дава хост еди кой си е дал еди каква си информация? Не знам, е единственото място. Не знам къде го е видяла, какво е видяла, защо е видяла. Mail delivery failed message-ите, нали ги знаеш как се структурирали? И? Мейла отдолу, кой хост го е върнал, следователно с какво? С кафера. Да, и? Еми, там виждаш, това е единственото място като Dub Control EF и това IP, където се вижда това IP. И точно в ляво от него се вижда, че това е хостът outbound.mailspawnprotection.com. Меседж. Нашият човек си играл да хоства това IP for reasons unknown. И трябва да излезе deliverymailspamprotection.com. Да бе, и пак излезе deliverymailspamprotection.com. But it does not answer the question why? Why are you doing this? Why? So, my rant was a million years more meaningful than this. Come on. Демона пак е в България, деба, трябва да видя кой ти ядиш ходо поводиш пак. Не е работа. Ще трябва да се почваме явно. Така за... че почваме, работа е сложна. Какво се почвате, бе? Местно D&D ли? Обвиясли. Смисъл, на мен демона като ми кажеш, ще се почва, нали, принципно аз разбирам само D&D. Защото той не пие, не пуши. Айде пушиш, аз не пуша. Така че, да, нямаме много други неща, по които да се почва, не? Еми, той па, шо не се хване най-накрая с Roll 20-ката и да води някаква кампания? Мен ми е интересно да му видя неговите кампании. Щото няма такова, няма време. Тя отдавна е сетъп на неговата кампания, в кавички казано, за организация, само че човека като не е, като е на това, не е същото мая. Човека като си е в Англия, не е така работата при него. Иначе неговите кампании не ти трябва, много лоша работа. If you played it once, you will never want to play anything else again.
Значи ми звучат като хубави и стезаващи кампании. Така... нека да кажем, че не всички от тях са good for beginners. И заради това няма много beginners винаги. Макар че дори и да има такъв... Абе, друго си е. When a guy knows his stuff, he knows his stuff, така ще го кажа. Аз почти минах южния Stranglethorn. What can I do for you? Къде викаш го сендвич това си? See you later. I supply only the finest goods. Have a good one. Добре, най-накрая нещо, което е интересно plot-wise, ама ще завърши с скам. Което ни го прави по-малко интересно. Гипо, many thanks, бро. Добре дошли на всички. И всякво. Деба, мамо, то тръгна да хвърля някакви лайна и ми диспълна квеста. Огънче, приветче. Добре дошли, добре заварили, whatever. Как е положението при вас? Еми, забавляваме се нормално. Занимаваме се с булшит. Той сега се занимавам, де, защото ме влече. Да, нормално. Както казах, завършва с скам.
За съжаление, някак го пречукам то. Деб! Hey, how you doing? Keep it real. И кво? Ти да видиш. О, кравка. Бандурнир, добре дошъл, благодаря за фолла. Гледата с големи водмисти очи. Ох, тая края, какво я чака. What the fuck? Check it. Чакай, че тук това е олигофренско. As if she understands the gravity and meaning of your... Ааа, шибаняк! То прекла кравата преди мен. Ми да, няма, чакай. Нищо, тя се разпълни. Чай да взема другия бонък. Сега да намеря къде точно трябва да влезна. I think тук. Talk to me. Ти не се ръвиш. Glad I could help. Добре, шапката я взехме, отиваме да приклецаме кравата. Която трябва да се разпълне сега. Сега, мама ти. Ея. Дудадит. Хубава крава беше. Бандурнир, да, това е Blizzard, Azun EU. Well met. Goodbye. Greetings. Here's the head flip master. Така. Какво? Смачкаха шапката, за да изглежда все едно съм бил някой. Your sacrifice will not be forgotten. Level of bullshit is enormous. Еми, Шароле, ако не цъкате пак на онова тясното място, където са бяхте събрали предния път, дето разправяше, че едва има хора за вас, питай го дали прямо зрители, най-малкото. Ще го питам, но ме рече, трябва да разберем първо кога, дали, как, защо, по какъв начин и след това. Да. Иначе, best quest line ever, принцип. В момента ми е една от любимите квестини, дето я направи току-що с кравата и с това.
Да. See you later. Good day to you. Еми. Явно има още малко да се поизпълнява тук. Еми, ER Papers. Certify you за Blood Cell Pirate. К. И това е на другия край на полуострова ли? Добре, че има flying mount. Викат For the Alliance. Blizzard, правете им репликите на тя най-малкото, бе. Вие баяте ли са? Need help? Be careful. Едно време баба ни е само ловец цъкала. Но да, ванила, quote unquote. We are doing it for the quest, guys. Какво? Макар да му мия кораба. Добре, бе. Добре, бе. Значи... пътеката от ретро игри до ретро чалга е... много интересна. Вика, имам малки ръце и то сигурно има бицепс по-голям от моя майна. Ти те баяш ли с мен? Две, слаба респираторна стена. Ми, няма се гмуркаш до дъното на Марианската пъдина, ме. Бастун плитко е. Виж, за три, че има акули. Да, да, ако имаш и войс, това ще да е fucking epic.
Still round, still heavy, still good. Добре, дай да го изпълним първо това. Едно голд, какво прави? Едно голд и то почна да ми палубата. Красота. The bullshit comes. Е! Ти колко искаш да я изми? Да седне да я търкаш часове ли? Като за фентази... Може да е магически парцал си. Айде, молец. Тъпата гномка колко бавно плува. Огънче, кой Макс Пенгуин в Стима? Най-стария ли? То най-стария, не знам колко античен компютър трябва да имаш, че да не можеш да го подкараш. Айде бе, това е предпоследното гюле. Where's the last one? Ме плъм под водата, защото тия гюлета са на дъното. Не, защото ми е много голям кеф. Аз мислех, че ще кажеш, защото си гаден Warlock и имаш Underwater Breeding. Това е прекалено малко плуване, за да си позволя да хъба spell slot. You know. Но иначе да. Still round, still heavy. Always. И... Къде е чуфлека? Еко. А, виж, какво вика? I heard the most furious mopping sounds. Значи, колкото и да е миене, на капитана му върши работа това. Ако му върши работа на него, then it's good enough. Айде. Вися какво? А, его е то. Краваря.
Scare me! Сапви, рендви, прави каквото си искаш. Ама петай, той би. Какво? Не успях да... What? Те пет трябва на токчета? Вземи го това група. И в момента чакаме явно респаун, защото има два... А, три съндъка. Пардон. Нищо му няма. Нищо му няма на монаха. Си поседи, пък ще стане, като му стане задушно. Така ли, като му тръгне да му свършва въздуха. И в момента чакаме RNG-то да благоволи да ни спауне наново съндъците. За да можем да прецакаме още някой, който си квести тук и да внимаваме то също някой да напрецака нас същевременно. Blizzard, hello. Kindly respond us up. Сега какво ще ме кара да правя някакви шаманистични слаш варлошки ритуали, за да се появи съндък ли бе? Бах тъгата. Защото все още ни трябва два съндъка. Добре, да, ще ги питаме тия кавали. Но, той не се впечатлява. Това дребното и той не се впечатлява. Ми, напи се чака. А докато се чака... Да видим... Това ще насмачка ли от бой?
да живеят покемон битките. Като не знаеш какво да правиш и трябва да чакаш, винаги можеш да се помлати с някой. И бат омулец. Ауч. А, на мен... На мен единия пет ми е бил мъртъв ли, бе? Ох. Тъп съм. Но това не е нещо ново. Деба тоя старкрафтски Тор с неговите ракети. Да измим срама от загубата. И тък му една спечелена битка и два съндъка са появили. Тодио! Life's good. Трябва да слезем долу. Ел капитан Каброн иска да ни казва нещо. Да, явно това искаше да ни каже. Уа-уа-уа. Something.
Когато тия оръжия бяха за Брайген Крайц. Това е орка да ти каже, изглеждаш лекинко зелен. Да се качваме. Опа. Грешен завой. Wrong turn there, matey. Целихме го. А, то това трябва да се заключи. Ева пиле. Пъди. Дева. Е, това вече трябва да оцели. А, трябва да оцели кура ми. Бандурнир, това са алианси тук. Характерите ни на този сервер са алианси. Regardless of anyone's opinion on the matter. Огънче, лека вечер и на теб. И благодаря, че се отби. Така, той е какво иска. Иска да се клецат нинджи.